Добре дошли! Какво са страховете? Страховете е пораждане на такива негативни чувства, които ние имаме и изпитваме. И тези чувства така сериозно клатат нашата преценка за живота ни и ние не можем да продължиме, да кажем, напред в нашите действия. Така че тези негативни чувства са породени от това, че ние не разбираме защо се страхуваме. Ако ние разберем истинската причина защо се страхуваме, ние няма да наистина да въобще да се страхуваме. Истината е с какво бихме могли да замениме, веднага почвам принципа, с какво бихме заменили нашите страхове или страховете, които изпитваме. Това е с безусловната любов, т.е. с вярата. Разбира се, ако имаме ситуация, в която човека е пред физическото му тяло застане някаква ситуация, от която изпитва страх, това е съвсем нормално. Всеки един човек го изпитва. Примерно, ако се срещне в гората с някакъв див звяр, нещо, което застрашава неговата същност, или ние имаме няколко фобии, да кажем, те са такива големи страхове. Едното от смърт, другото от падане, третото от това, нали, свързване с дивите животни, нали, с приключване на нашето съществуване. Така че това да изпитаме страх в такава ситуация, когато ни се нарушава физическата облицовка, нашето его, нашето тяло, е съвсем нормално. Обаче не е нормално, когато изпитваме страх в обстановка, в ситуация, когато не сме застрашени. Когато изпитваме този страх, това означава, че има нещо нередно в нашето ежедневие. Тоест, имаме някакви натрапливи мисли, страхове, породени не от външния фактор, който всъщност е реалния за заплахата на тялото. Тоест, това са илюзии. Ето и другата тема в нашата тема, която искаме да разгледаме. Това са къде живеят страховете. Страховете живеят в тези илюзии, които непрекъснато ние си ги измисляме. Всъщност илюзията какво е? Илюзията е нашата фантазия. След малко ще се спреме, приготвил съм ви много интересни упражнения да разбереме принципа, но това е. Страховете, те са нереални. Т.е. реален е страхът, който ако имаме на физическо ниво заплаха, и това е нормално всеки един човек да се страхува. Така че смисъла на страха и на безстрашието е в това ние къде гледаме, в каква посока. Т.е. имаме два пъти. Единия е към творческите енергии, към божествените енергии. И следващия път това е обратния път. Т.е. към материята, към страховете. Затова, ако разбереме, ние не можем да живеем нито в едните, в божествените енергии, там в крайното положение си представете 100%, нито в другите, където е изцяло страхът. Така че ние сме някъде по средата. Ако разбереме всъщност, че е съвсем нормално да изпитваме страх, докато живеем в човешко тяло и се страхуваме за живота си, когато сме изправени пред реална опасност, това е едно на ръка. И в същото време, докато изпитваме този страх, да разбереме принципа на съществуването на безусловната любов и на любовта към Твореца, да откриеме това нещо, това е и другата реалност, която ни кара ние да се насочваме по пътя към тези творчески енергии. Така че това е нещото, което исках днеска така изключително много да засегна, за да го разбереме. Защото ако имаме само страх и се опитваме да бъдем безстрашни, това означава, че изцяло сме в обратната посока от божествените енергии. Тогава имаме безстрашието, което ни свързва изцяло с материята. Това означава, че даваме прекалено голяма смисъл и стойност на самата материя. Тогава ние все едно се капсулуваме, заключваме се в една решетка, в една облицовка. Смисълът на това да бъдем в божествената енергия и да разберем повече за духовността е когато ние разрушаваме материята в себе си. Как става разрушаването на материята в себе си? Когато ние почваме да се разкъсваме. Когато
Всъщност даваме частица от себе си към другите хора. Какво означава това? В нашия свят, в който живеем, това е принцип, в който ние даваме част от нашите заработка, да кажем, нашите пари към други хора. Правиме подаръци на другите хора. Така, частица от себе си ние го подаряваме на другите хора. Когато направим това нещо, когато Вселената ни сканира в този принцип, тогава ние даваме ясен знак на Вселената, че всъщност не сме по пътя към материята, към страха, обратния към илюзорния свят. Тогава даваме принцип, в който ние казваме, искаме да научим повече за това, да вървим и да разбираме повече за нематерията, за това да разгърнеме какво е потенциал, какво е невидимия свят. Така че изключително, изключително важно това нещо. И директно всъщност хрумна ми едно нещо, което искам да ви разкажа, как може да работим с страховете си. Страховете много често те са... Аз не съм привърженик на това да работим в миналото. Защото работим ли в миналото, това означава, че пак хабим енергия в анализ дали сме сгрешили или не сме сгрешили. Хубаво е да знаем за миналото, обаче всичко, което ни се случва в нашето ежедневие, това всъщност е подредба на Вселената, на принципа, с който да работим, за да може да изчистим миналото. Така че ние винаги работим тук и сега, не забравяме. Когато човек разбере принципа, след малко ще ви обясна защо, защото е много интересно това, което се казва за илюзиите. Когато се дигнем отгоре и разбереме принципа, точно психолозите за това работят с миналото, за да разбереме принципа, когато това нещо се случи, човек, това нещо се случва и в регресиите, които правя, когато разбере принципа, откъде идва, изведнъж изчезва фобията, изчезва страха, човек продължава и така изчиства по родова линия. Забележете колко интересно. Напред в поколенията. Ако това нещо някой го е направил в порода, нали, по наша линия, да кажем, защото брати и сестри най-вероятно може да има тази фобия, разказана и по другите клонове, нали, братя, сестри, които сме имали. Но в нашия род, да кажем, по нашата линия, аз го разбирам това нещо и го пресичам. Така че е изключително важно да разговаряме с нашите близки, нашите бащи и майки назад във времето. Когато ни се прояви дадена фобия, даден страх, не да оставим и да си се страхуваме, нали, да бягам от това нещо, а напротив да разбереме повече. Ние да влезнем в това, да може да я изчистиме. Така че, ето тук съм съгласен за работа с миналото. Нали, когато ти работиш в настоящето, така и бъдещето ти се проектира, нали, е супер напред в поколенията. Това е набързо за страховете. Някои от вас, които искат да разберат повече за... защото в страховете има темата и за лъжата, и за истината. Имам едно видео, което може да погледнете назад, лъжата и истината. Вижте го, то ще допълни смисъла на това, което говорим. Аз няма да говоря за лъжата и за истината. Концентрирал съм се към други неща и към практическите упражнения, които искам да ви дам. Един много интересен филм нарича се Живота на Пи. Те попаднаха на един остров с тигъра, след като станаха дружки приятели, в който имаше едни животни като опосуми, които всъщност не познаваха страха. Много беше интересно дадено във филма, защото показваше как може на един остров, когато няма заплаха, те да не познават страха. Когато тигъра се разхождаше сред тези опосуми, малки животни, знаете, такива, които си обръщат главите, той съвсем спокойно си хапваше между тях, те си стидяха около него, без да усещат и да разбират какво е всъщност това страх. Той се хранеше с тях, както се едно се храни едно тревопасно със сърце. Сега ще ви дам едни готини упражнения за това какво е илюзията. Илюзията е фантазия. Тоест, колко развита е нашата фантазия.
Ние разбрахме, че страха живее в илюзията. Илюзията е нещо, което ще ви го покажа как изглежда. Сега ще обърна камерата. Така, ето това, което виждате, е всъщност нещо, което голяма част от хората всъщност не виждат. Ако разберем ето този принцип, това е триизмерен обект, в който всъщност едната му проекция е квадрат, а в другата му проекция е кръг. Ако си представите, че ние се намираме от другата страна и гледаме това изображение и придобиваме представа за този обект от едната страна, от единия свят, ние ще кажем, че той има квадратна форма, а от другата страна ние ще кажем, че той има кръгла форма. Всъщност, това, което не знаем, всъщност, че той в едно друго измерение съществува като триизмерен обект, който въобще не е нито квадрат, нито кръг. Но в двуизмерното пространство, както виждате, той придобива форма, която се, както виждате, и в единия случай е вярно, и в другия случай е вярно. Истина е едното и другото, а всъщност илюзията е нещо, което всъщност ние не... Илюзията е нещо, което ние така или иначе е в нашите глави, то е нашата фантазия по един или друг начин за това как изглежда обекта или принципа, който виждате с тази истина, която е скрита от нас. Сега ще ви покажа и още едни други интересни, даже направо ще обърна и ще говоря с камерата. Ето ви нещо, което е също изключително интересно за илюзорните представи, когато един и същи обект придобива смисъл на малко и на голямо. Принципа, който виждате, е за чиниите и храната, която се намира в ресторантите. Много често илюзията, която се създава, когато ни сервират храна в ресторантите в малки чинии, е, че храната е изключително много. И в другия случай, когато сме на гурме ресторант, може порцията да е същата, но сервирана в голяма чиния, порциона всъщност може да е точно толкова, колкото когато ни виждаме тази храна. Така че, ето ви още нещо като илюзия. Илюзия е и това нещо, което бях сложил на поста. Както виждате, за да може да се случи тази илюзия, ние се връщаме в двуизмерното пространство, макар че тази илюзия е създадена от 3D програма, която рендва съответно генериран обект в 2D измерението в това пространство. Така че, за да разберем смисъла или да променим това, което се случва в 2D измерението, както в случая ние виждате имаме Х и Y, т.е. двуизмерно пространство, за да го коригираме, ние може да преместиме това нещо отпред и тогава тази илюзия изчезва. Но ние го разбираме. Защо? Защото сме една идея по-високо в измеренията. Тоест, за да разберем какво е илюзията и какво се случва в нашия свят, е хубаво да дигнем нивото в четвърто измерение, където се случва и време-пространствените разлики, които са много характерни за нас. В тези времеви пространства на четвъртото измерение ние може да разберем повече за това, за къде живеем, в какъв страх живеем, кои са нашите илюзии и с какво може да работим. Много често в забързаното ежедневие ние прилагаме принципи, които сега ще ви покажа и други, в които бързаме и тогава не може да се насладиме на принципа, в който да разберем всъщност с какво да работим. Ето ви още една илюзия, която
Ако се загледате в точките, принципа на тази илюзия е да преброиме колко черни точки има в квадрата, който виждате. Ако се загледате, ще видите как навсякъде се появяват черни точки. И всъщност отговорът на този въпрос е във всички бели квадратчета има черно. Една перфектна илюзия, която ни дава представа, че всъщност черното и бялото и принципа е навсякъде един и същ. И тук е много важно да разберем кое е важното, това е къде е насочено вниманието. Ако вниманието ни е насочено в една посока, ние енергизираме нещата. И тогава ние се интересуваме от това нещо. Даваме принцип на Вселената, да кажем, нали, от кое се интересуваме, как да продължиме напред. Така, много, много, много интересно. И сега едно предизвикателство за вас. Веднага да ми кажете какво виждате. Първото нещо, което виждате. Да кажем, кое животно виждате първо. Ще остава съвсем мъничко, за да напишете, може да напишете вашите коментари, кое е животното, което виждате първо. Ани пише маймуна. Супер. Маймунка. Надежда. Петя маймуна. Прости, Пете, смисъл виждаш маймуна. Така. Хоп, появи си тигър. Много добре. Споделете и другите, кои са нещата, които първо виждате. Маймуна. Мони, Фея, Митото, добре, Орел се вижда, Гуштер, добре, така, аз си пише маймуна, но преди не видях само корени, добре, тигър, аз след секунди и сърце видях, Мони пише, много добре, така, вие вече влизате с въображението, това, което искам да ви покажа, понеже споменахте първо за маймуната. Ето я маймуната. Така, Мони пише и сърце. Силвия котка. Супер. Аз в началото, когато видях, аз също видях тази маймуна. След това се загледах в дясно и видях едно лице. Опитах се да го разпозная като нос, като уста, като брада. Ето това лице. Но веднага след това видях тигъра, който се вижда ясно. Така, ето го тигъра. Както виждате, много интересни неща. И защо ви го показвам това нещо? С тази, ако може да се каже, илюзия, игра на мозъците, тук почва и става интересното с илюзиите, че ако виждаме тигъра в ляво, това означава, че нашата лява половина на мозъка е по-активна, тя е доминантна, доминираща, да кажем. Това е когато хората имат логически, така, логическо мислене, а тези, които виждат десните изображения, като маймуната, макар че в този случай принципа, който са дали, за мен маймуната е центрирана, а ако се виждат повече десните изображения, е повече креативния ум, този, който е свързан с интуицията. Така че тук няма грешно, по-скоро има принцип, в който се вижда първо едното, после другото. Ако виждаме първо десните изображения, значи дясната половина на мозъка ни е развита повече, креативността, творчеството, интуицията. Но е хубаво да не забравяме в тази,
връзка, че когато сме интуитивни и креативни, тогава може да реагираме на света и много по-експанзивно, спонтанно. Хората, които реагират в създясната половина повече на мозъка, е хубаво да обърнат повече внимание на това какви са принципите на обкръжаващата среда и повече да се доближат до по някакъв начин до логиката. А тези, които пък са логическите от лявата страна, както е тигъра, тези, които са много подредени, всичко планират през деня, през целия си живот, е хубаво да се обърнат малко повече към интуицията, към творчеството, към емпатията, ако искате, за да може да разберат света малко по-добре. Мариела, здравей! Включи се най-сетне. Темата, която днеска правим, е страховете и илюзиите, за което ти благодаря. Така че по-късно може да се включите, да се включиш и да изгледаш, ако не си се включила преди това, аз сега виждам, че се включиш. Благодаря ви. И сега ще ви дам едно изключително готино упражнение. Само да го видя къде беше. Така. Връщам. Така, добре вечер на всички. Мариел пише, здравей, Асене, знаеш ли, че енергията е много силна и гласът ти се промени за момент. Възможно е, възможно е. Това, което писаха преди теб, после си го изгледа на запис, Ани пише, да, има и лице, котка, всичките тези неща, които виждате, аз ви дадох принципа. Реално погледнато, принципа на това е ляво-дясно. Коя страна на мозъка е активна? Тогава разбираме с коя част на мозъка ние работиме. Така, прибирам ги само тези, за да извада това, от което имам нужда, за да ви покажа. Ага. Сега, обръщам пак, за да ви покажа живота на Пи филма. Ето това са опосумите отзад, за което ви казах, че те нямаха страх. Пускам филма. Ето го тигърът, който си хапваше опосумчета, а те безстрашно гледаха. Още една илюзия и после за другата. Още една илюзия, която е ето този слон, който е невъзможният слон. Мисля, че така се е нереалният слон. Вижте колко много крака, как са нарисувани краката, колко интересно е представен, автор е представил краката в 2D измеренията. Така и ето това е нещото, което исках да ви покажа, което е изключително интересно. Вижте на коя страна се върти тази жена. Може да напишете кой как вижда. На коя страна, коментирайте, се върти жената. Как я виждате? Надясно или наляво? Така, Найто пише надясно. Така, Галина пише наляво, Ани пише надясно, надясно, давайте сега, дали има наляво, имам един наляво, другите са надясно. Принципа на това нещо е, че един японец е направил тази картинка. Първо видях надясно, след това като наляво, правилно. Тази картинка се върти в посоката, в която е активен вашия мозък. Тоест, ако дясната половина на вашия мозък е активна, тя ще се върти надясно. Ако лявата половина е активна, тя ще се върти наляво. Надясно и смени посоката. Точно така, Янко.
Така, Галина, водещия крак е наляво. Супер! А сега всички, които виждате, че се върти на едната посока, просто гледайте през картинката долу някъде в краката и си кажете на мозъка да смени посоката на въртене на картинката. Не гледайте в... не следете крака как се движи. Когато гледате през нея, не следите крака и се опитате да обърнете посоката, т.е. да активирате другата половина на мозъка. Погледнете за кратко горе главата, след това долу пак. Концентрирайте се. С малко повече упражнения ще видите как тя се завърта веднага в другата посока. Ето, Мариал пише наляво. Се върти сега. Както виждате, Галина, ето вече е надясно. Супер! Вижте как с едно кратко упражнение този свят, в който живееме, илюзията, в която живееме, е заключена в илюзията между двата мозъка, т.е. лявата и дясна половина, двете полусфери. И всъщност ние избираме в коя от страните да активираме. Това е много интересно изображение и много интересно упражнение, което ни показва всъщност къде сме активни. Пак дясната страна е активна с креативността, така може да си правите тестове, когато отивате някъде, когато се занимавате с дадени неща. Дали сте повече креативно, интуитивно насочени или повече логично и последователно насочени в плановете. Ани пише еха едно завъртане наляво, едно надясно. Изумително. Ето, в момента, Ани, ти контролираш процеса. Аз, когато за първи път правих контрол върху картинката, променях, един път се въртеше наляво няколко оборота, след това си променях мозъка да мина от другата страна на полукълбото и да се върти на другата страна. Сега всички от вас, които искат да направим едно нещо, затворете си очите, едно практическо упражнение всъщност. Затворете си очите и си представете, че се намирате пред едно огледало. Всъщност това огледало се виждате самите вие. Вижте как сте облечени, как се чувствате. Вижте подробности от дрехите си и дали правите някакви движения в това огледало. Може да напишете коментари в последствие, но се концентрирайте върху това как изглеждате, въртите ли се, играете ли, какво правите в това огледало. Това упражнение в момента, кратко, много-много бързо може да ви даде принцип, в който да получите информация за себе си. Когато сме направили това упражнение за активиране на лявата и дясна половина на мозък. Когато виждате изображението в огледалото, можете да се приближите още по-близо и да погледнете очите си. Вижте какво виждате там. Какво чувствате? Как изглеждате? Какви са на цвят? Нека тези подробности да са информацията, която ще си получите за вас самия. Как се виждате? Може да се видите като мъж, като жена, като облекло. Нали? Това е упражнение, което ни дава така да имаме контрол над ума. Защото много често какво са страховете? Страховете са точно тези неща, които ние всъщност в нашето ежедневие получаваме, като не контролираме нашето тяло. Тогава живееме в лъжа. Всичко, което контролираме, всичко, което като си отворим очите, което виждаме, всъщност е истината. Истина е когато се страхуваме, когато по някакъв начин сме заплашени. Това е истина.
Но не е истина, лъжа и илюзия е когато сме в нормално състояние, когато нашето тяло, физиката не е застрашена, ние да се страхуваме. Ето това е голямата илюзия, защото ние много често живееме, както виждате, първо се върти от едната страна, след това се върти от другата страна. Кое е това нещо, което ни кара да се въртим от едната, да се въртиме в едната или в другата страна? Да използваме едната половина на мозъка и на другата половина на мозъка. Това са всички тези неща, които са около нас. Смисъла на съществуването ни е да открием нещо, което е много повече от това да сме само в едната половина на мозъка. Принципът бих ви го дал като да кажем, вълните. Много често ние се концентрираме върху вълните. Вълните идват и си отиват. Всъщност смисъла на вълната е раждането на живота, а оттеглянето на вълната е смъртта. Обаче тук е хубаво не да се концентрираме в самото движение във вълната, а да се концентрираме върху морето. Тоест, нека да погледнем морето като едно по-голямо, една по-голяма структура, защото то е вечно. Самата вълна има начало и край. В същото време се появяват обаче и други вълни. Тези други вълни са точно тези паралелни реалности, които е и нашия живот. Ние сме океана, ние сме морето, защото то е вечно, но проявяваме непрекъснато и непрекъснато такива паралелни възможности, за да може да проявиме себе си тази опитност, която правят и вълните. Но за да се отъждествиме с Твореца, с божествените енергии, ни трябва да знаем, че не сме самата вълна, а ние сме морето. Това е принципа, в който разбереме ли го това нещо като тази вечност, тогава ние бихме излезли от страха. Страха като принцип, който, пак казвам, е натраплива мисъл, който съществува тук и сега, защото сме под влияние на системите, в които живеем. В такива ситуации най-подходящото нещо, заместването, един от въпросите, който съм написал, как може да махнем страховете, когато разбереме, че те са илюзия. Да живееш в страхове означава да живееш в бъдещето. Няма как, защото там, където ти е вниманието, всички тези енергии искат нашето внимание. Принципа на съществуването ни е как да ти вземат вниманието. Същото е с телефоните, с телевизията, с всички предавания, които правят хората. Кой? Борба за това как да ти вземат вниманието, защото вниманието е насочената енергия от човека. Където е твоето внимание с мисълта, ти там насочваш енергията си. Ти си даваш енергията там. В този смисъл, практическите упражнения, които даваме, точно да насочим вниманието си навътре към себе си. Не към миналото, не към бъдещето, а тук и сега към себе си. Защото само така ще запазим самата енергия. Тук и сега принципът е да ни даде това с какво има да работим. Ако има да работим с нещо, което трябва да го отработим, Вселената винаги ще ни даде човек, който ние не харесваме. Той ще притежава принципи, с които ние е хубаво да работим. И тогава ще разбереме всъщност, че ние сме ги прилагали назад във времето или ги прилагаме в момента към някой много близък наш човек. Това е големия смисъл, принцип. Когато ги отработиме, ние продължаваме с следващия страх, с следващата илюзия в нашия живот. Това упражнение ли връзка с интуицията или само с мозъка и възприятието с очите е важно? Има връзка с интуицията, защото, пак казах, дясната половина на мозъка е там, си го представете, тя е свързана с енергиите. Ние там е свързано подсъзнателно ниво. Там се знае абсолютно всичко. Ние сме свързани изключително много с дясната половина на мозъка, когато говорим за всички хора.
за подсъзнателно ниво, за каша, за информационното поле, за духовното развитие, за творческата енергия, божествените енергии. Всичко, което е свързано с енергия, се намира там. Интуицията е там. Тези пет сетива, за които говори в предните лайфове, лъжата, истината, примерно, може да го изгледате това нещо. Не искам да се връщам на петте сетива, но петте сетива са тази интуиция, която ни е дадена в нас. Когато развиеме петте сетива, ние развиваме и усещаме нашата интуиция, защото ако, ето ви още едно нещо, ако ние, как може да преодолееме страха? Може да преодолееме страха, когато притъпиме нашите сетива. Как може да притъпиме нашите сетива, когато сме в движение, когато сме в залата, примерно когато правим някакви спортни дейности, когато раздвижваме тялото, когато се натоварваме физически, защото над бъбречните жлези почват да произвеждат адреналин. Този адреналин подготвя тялото, за да може да се справи с стреса, с страха. Всъщност той подготвя тялото. Затова хора, които са в много емоционална зависимост, когато влезнат и правят някаква физическа дейност, включително мъже, които отиват да бачкат и се чувстват изключително добре, точно заради адреналина, който е, да кажем, антистрес. Той е антистрес хормона. Затова се чувстват изключително добре. Същото това нещо може да се случи, когато взимаме топло-студено контрастни душове. Какъв е смисъла на контрастните душове? Давам го като съвет, когато имате да ходите по спа басейни. Влизайте в топлата, в студената вода, защото вие така притъпявате сензориката на сензорите. Тогава няма как да изпитвате страх, защото изключвате сензориката. Страх се изпитва, когато имаме заплаха, когато сме заплашени. Обаче пак и към, когато отиваме на спа, ние не сме заплашени, ние сме окей. И въпреки това, ако ни се появяват страхове, това е само защото имаме някаква емоционална зависимост и то е свързана с бъдеще или с минало, а не сме тук и сега. Затова принципът е да влезем в топлия, в горещия басейн, за да може ние да рестартираме нашето тяло, да направим физическа активност, за да може да подпомогнем тялото с хормони, да убият стреса и депресията и страха. Страха тогава изчезва и ние сме като чисто нови. Обаче смисъл е да си вземем урока от това нещо, как да не се повтаря. Ако имаш негативни моменти, един от тези негативни моменти е наистина може да е свързан с страх, с страх от бъдещето. Появи ли се страха, за да знаете, че е възможно да е свързан много често с това как да се реализираме в бъдещето, така че най-добрият вариант е да го премахнем. Позитивно можеш да превключиш на него, когато да миниш в позитива, когато ако си направиш това упражнение със смяната на мозъка, е възможно ти вече да управляваш тялото и да направиш няколко такива хем физически упражнения, хем ментални, хем визуални упражнения, за да можеш да кажеш, че ти си шефа на твоето тяло. Тоест, не да те командва миналото и бъдещето. Миналото означава анализ, в който ние казваме, че страдаме, защото не сме подходили правилно, а бъдещето е принцип, в който страдаме, защото не може да изкараме, т.е. не ни харесва това, което мозъка изчислява за нашето бъдеще, т.е. това е проблем за нас. Благодаря за въпроса. Мариал, пишеш, добре, щом съм свързан толкова с дясната страна, тогава аз определям дали за работата, която очаквам, ще ме накара да се вакцинирам или ще се случи най-доброто за мен и просто да пусна страха и да се доверя на интуицията. Мен не ме е страх от COVID и от ваксините въобще. Ще ви кажа моя опит. Аз замерих с радиестезията
наколко съм съвместим с ваксините. Оказва се, че съм съвместим с тях горе-долу около 85%, защото те са различни, но като цяло имат едни и същи съставки. 75% е доста висок резултат, но това, което замерих е, че аномалиите при хората започват при 35% съвместимост. Какво означава това? Ами, това означава, че ако човек не е съвместим с този коктейл от химикали, които се вкарват в тялото по един или друг начин, е възможно да направят проблеми под 35% съвместимост. Това замерих аз. Нека интуицията на всеки, никой не може да каже дали да се вакцинира другия, защото има различни мнения. Нека всеки да прецени дали ще го направи, до какъв етап може да стигне, докъде може да издържа, но то е ясно е, че процеса на тези ваксини не е много ясен. Ясно, че това се налага на един по-висок ред. Аз съм говорил с йога инструктори, които виждат така по-отгоре това, което видяхме в истината на това тяло, което е цилиндричното, как проекцията от едната страна е квадрат, от другата страна е кръг. Да кажем, че тези хора, които имат по-отворени мозъци, които виждат, да кажем, в други измерения, са тези, които примерно са тези, които виждат реалния обект от всякъде. А пък една част от хората виждат проекцията от едната страна, а другата виждат проекцията от другата страна. И двете неща са верни. Но всъщност нито едните, нито другите могат да видят цялата картина. Цялата картина, която казва, че човечеството трябва да мине през това нещо. Аз имам мнение, в което наблюдавам нито миналото, нито бъдещето, а наблюдавам принципите и знаците, които са подходящи за мене. Замервам естествено с тези неща. Спазвам принципите на природа. Ако природата или Вселената по някакъв начин не принудат, а не синтетиката, т.е. принципите на манипулация, ще го преразгледам. Искам да кажа на тези, които изберат да се вакцинират, нека преди, ето ви го упражнението, нека преди вакцинацията да подготвят тялото си, ментално става, да подготвят тялото си така, че да е готово за тази вакцина. Тоест не да го правят просто е така, защото някой налага. Защото ние сме тези, които всъщност владееме телата си. Може да подготвим тялото така, че след като постъпи ваксината в нас, нещата се случат по най-добрия начин в хармония с нашето тяло. Ако тези вещества, които ни се вкарват като чужди, не са подходящи за нашето тяло, тогава нека създадем програма, която да изведе по един или друг начин неподходящите вещества, от които нямаме нужда. Защото в тези химикали има флор, хлор, флора, знаеме, отрова за мишки, графени, всякакви неща, които обаче, аз съм сигурен, че някой от организмите на хората има нужда. Затова познавам хора, които са на над 75 години възраст, които след поставянето на ваксината промениха живота си, даже в по-добро. Свалиха килограми и чувстват се изключително добре. Така че не мога да кажа дали е правилно, не е правилно. Всеки един преценява за себе си. Това, което мога да кажа, мога да ви дам метална практика или практика точно за това нещо. Преди да си дадено нещо да го правите, подходете с осъзнаване към този процес. Ако не искате да го правите, имате малко съмнение, просто не го правете. Когато отидете там, трябва да знаете, че на 100% го правите,
и то е вашия избор. Това е осъзнатия процес. Ако има 100 човека, които да мислят в това, което казвам аз, тогава се получи ефекта на стотната маймуна. Ако всичките те мислят в този момент и вариант, в който че този процес е най-подходящ за човек и да се случи в хармония с цялото и в неговото най-висше добро, за неговото най-висше добро, за човечеството, тогава това нещо се разпространи и то ще обхване това, което японците на времето са правили като експерименти с стотната маймуна. Как са си мили маймуните сладките картофи, маймунчето си е измило, след това показало на майка си, после обучило другите маймунчета, маймунчетата са показали на майките си. Така изведнъж на този остров всички маймуни са започнали да мият сладките картофи и да ги ядат. Изведнъж, след стотното, на другите острови абсолютно всичките са започнали да правят това нещо. Защо? Защото не са яли картофите с пясък. Това е било за техното висше добро. Нали? Вместо организма да им се бори с пясък и с някакви такива вредни вещества, за по-добрия вариант на маймуните, да кажем. След това, това са го приложили като метод в човечеството, като с хора, мисля, че от Англия до Австралия, и той е проработил. И това е принципа, всъщност. Така, Моника пише днес, интуитивно аз направих ваксина, включих намерение и въздействах чрез силата на мисълта и пуснах рейки метода. Чувствам се прекрасно в момента. Супер! Ето, вече интуитивни ваксини се случват. Да, това е също един много готин, благодаря ти, начин да си направите ваксина в невидимия свят на енергийно ниво. Направете си го. Направете си го, вижте как се чувствате. Подгответе тялото за това, което идва. Защото на времето и Боян Мага, и други богомили са владели това да могат да телепортират телата си. Да, учили са и в Магнурската школа и други методи. Скрити тайни. Той даже е описано, че е могъл да се телепортира. В същото време са правили други неща, като са спирали и са действали върху тялото. Изпита им е бил да си срежат крака и да спрат кръвотечение. И представете си по какви начини са се лекували и са възстановявали толкова мощно тялото. Вие видяхте как успяхте да промените въртенето на куклата, когато минете от едната страна на мозъка в другата. Това са едни малки упражнения, които всъщност правят големи промени в нашето тяло, защото контрола е тук. Ако не правим контрол в главата си, някои други системи правят контрол в нашите тела и ние обслужваме тях. Защо? Защото всеки иска нашето внимание. Така, какво е значимо да обръщаме на този живот повече физическо или духовно? Супер, аз го споменах. Ние се намираме по средата. Ние никога не можем да сме в физическото, никога не можем да сме в духовното. Смисъла на играта е да сме на пътя. Ние да разбираме пътя и т.е. посоката, в която се движим. Аз много често го обяснявам. Представи си как от едната страна, примерно да кажем, е бяло, от другата страна е черно. Или тъмно, светло. Докато се движиш към светлината, е хубаво съзнато да знаеш, че се движиш към светлината и това е твоята посока. Много често, докато се движим към светлината, има системи, които ни карат да се обръщаме назад. И това е да привлекат нашето внимание с каква цел да ни вземат от енергията. Обаче ти се движиш към светлината. И точно те разчитат на това, докато се обръщаш, да те привлекат, за да можеш ти да не стигнеш реално погледнато там, докъдето ти е писано да стигнеш в този живот, в тази паралелна вселена, в която тази вълна, която си избрал да бъдеш. Ако ти обаче останеш концентриран, тогава ще си изкараш мисията, даже можеш да получиш и бонуси, т.е. да направиш бонуси в този живот. Ако обаче се
колебаеш и започнеш да търсиш принципа, защото ти обещават желание, удоволствие, тогава е възможно да се подведе човек и да отиде в страната и да тръгне да смени посоката към, да кажем, към тези енергии, където са удоволствията. Аз даже не споменавам и какви са. И това е принцип, в който биха могли да ти отклонят вниманието ти да не стигнеш мисията си. А мисията може да си я постигнеш, когато събереш достатъчно количество енергия, за да разбереш твоя аркан, силата, под която си роден, какъв е смисъла на твоя живот. Без тази енергия няма как да го разбереш. Ако се подвеждаш под такива вторични, странични принципи, ти реално погледнато губиш енергия. И тогава не можеш да разбереш, че ако един човек минава покрай тебе, нямаш сили да го заговориш, а той е принципът, в който примерно твоя влак, в който да се качиш, за да мога да стигнеш до следващата гара. Надявам се, успях да отговоря, ако не, пиши пак. Така че, кое е по-значимо, да обръщаме на този живот повече физическо или духовно? Двете заедно. Духовното означава да не сме привързани толкова към материята. Ние да направим така, че да разрушаваме материята. Ние разрушаваме точно като даваме принцип, подаръци, като даваме стойност на другите хора, като учиме това, което сме научили, даваме стойност на другите хора, като материя, като наше знание, защото ние сме положили изключително много труд, за да направим това, което сме. Ако си го държиме към нас, тогава ние сме насочени директно към материята и към егото и тогава сме свързани повече с материята. Ако обаче даваме това на другите, тогава ние казваме, материята за нас не е толкова важна и се стремим към божественото, към духовното. Смисълът на духовността е много повече, отколкото от материята, защото знаем, че материята е малкото, духовността е нещо, което ние самите затворени, не изследвано и то е много по-мощно. Аз затова казвам, че енергията на физически, минали път го казах, енергията на физическо ниво, реално погледнато, е енергия, но над него седи безусловната любов. Ако ние разбереме колко много мощ има в безусловната любов, тогава ще се стремиме само към нея, защото оттам, чрез отдаване на енергия към другите хора, всъщност ние получаваме енергия. Принципа на даването. Надявам се, че ти отговорих. Превеждам от време на време Долорес Кенън. Тя на 30 години е правила регресия и има 19 книги издадени. Тя каза, че живота ни е режисиран още преди да слезнем в тела. Тя ги нарича костюми на светлината, то е душата. Съгласен съм, че с нея, че всичко е написано. Ние просто избираме, нямаме свободна воля, имаме право да избираме как малко, как, по какъв път да минеме, дали в радост ще намалиме по някакъв начин нашето страдание, или ще изберем изключително много радостта. Две упражнения ви дам, правим една бърза медитация, днеска явно ще направим по-дълго. Двете упражнения, които искам да ви дам за илюзията, е да напишете 5 изречения на физическо ниво е това нещо. След това правим упражнението за медитативното ниво. 5 изречения в какви илюзии имате, т.е. какви фантазии. Някои могат да имат сексуални, примерно. Без значение, всякакви фантазии в света, в който живеем. Напишете ги с химикалка. След това ги заменете с действията, които ще направите, защото заменяме илюзията с истината. Тоест, направете си график в това какви стъпки ще направите, за да може да постигнете тези фантазии, тези илюзии, как бихте могли да ги направите реалност. Какви стъпки, какви действия може да направите в това нещо. 5 изречения са достатъчни на това ниво. Така, след това направете още 5 изречения, които са свързани с страховете, с ограничаващи вярвания, примерно, с някакви страхове, които имаме, да кажем от смърт има, от някакви фоби,
Фобиите са изключително много. Аз като ги, като се запознавах с фобиите, има фобии, ето примерно една ксенофобия, която е от, от хора, които са непознати. Примерно имах хора, които изпитват фобия, страх от хора, които са от друга нация. Можете ли си представите? И ако принципът е в това, той да обърне точно принципа да се среща по-често с хора, които са китайци, да кажем, или азиаци, или с африканци, тогава би могъл този човек да реши сериозен проблем в себе си. И тук само с едно такова упражнение би могъл да даже да почне да търси в интернет пространството хора, които са в от тази раса, да кажем, от този континент, от тази държава, за да може да махне тази фобия в себе си, да махне този много приятно медитативно упражнение, което тези от вас, разбира се, които искат да го направят, аз ще го оставя в запис, след това могат да се връщат, така че то ще ни помогне това упражнение да изградиме, премахнем страховете, да се запълним с вяра, с безусловна любов. Така че тези от вас, които искат да го направят, нека се настанат удобно. Така, затворете очи, насочете вниманието навътре, усетете тялото си, усетете дишането, дишване и издишване, направете няколко пъти, минете с мисълта от главата до пръстите на краката, усетете къде има напрежение в вашето тяло. Фиксирайте тези участъци с това напрежение. С всяко вдишване, с всяко издишване, зареждайте и енергизирайте тези места, за да може клетките в тези места да получат енергия, за да могат да почнат да работят нормално. Когато направим това нещо, ще усетиме лекота и тези участъци как започват да се отпускат. Нека влезнем все по-дълбоко в нашето тяло, като отпускаме главата, очите, веждите, челото, пузите, ушите, устните, брадата, врата и шията. Отпуснете цялата глава. Отпуснете раменете. Отпуснете лактите, отпуснете китките, дланите, пръстите на ръцете, отпуснете гърдите, гръдния кош, отпуснете корема, коремната област, таза, тазобедрените стави, отпуснете краката, коленете, пръстците, глезените, петите, стъпалата и пръстите на краката. Усетете тялото си по-леко. Сега си представете как вървите из пуста местност и в далечината виждате една висока стъклена сграда. Доближете се до входа на тази сграда и виждате, че там ви посреща един ангел или една енергийна форма, пазач. Приканва ви да влезнете в един асансьор. В този асансьор той е външен и е остъклен. А сградата, която се намирате, също е стъклена и е висока. Сега вижте как вратите се затварят, ви влизате в асансьора и започвате да се изкачвате нагоре. Погледнете от лявата страна от стъкления асансьор и вижте по етажите хората, които работят вътре. Усетете напрежението. Усетете
болката, страха в тях, усетете умората, която имат, усетете това, че някои от тях въобще не искат да са на това място, но продължавате да си изкачвате нагоре по тази стъклена сграда с вашия външен асансьор. От лявата страна виждате всички хора, които имат причина да не са на това място. Усетете тяхната болка, страдания, всички негативни мисли, които имат, проблеми в работа, в семейство, приятели. Сега се изкачвате на последния етаж, асансьора бавно спира и вие се озовавате и влизате в една изключително голяма бяла, добре осветена зала с приятна светлина. Прозорците навън се вижда небето, светло-синьото небе. Усещате аромата, приятен аромат. Усещате тиха, приятна музика. И виждате по средата на стаята един бял стол с една маса, на която има фруктиера с плодове. Това са вашите любими плодове. Отидете до тази фруктиера, седнете на стола, усетете стола, пипнете го, усетете тапицерията, семете си от плода, който е вашия любим, усетете вкуса на този плод, почувствайте се балансирани, уравновесени, спокойни и в хармония с цялото в тази зала. Докато изпитвате това чувство, усетете как в тази голяма зала на последния етаж на този стъклен небостъргач или висока сграда влиза енергията на Твореца отгоре, изпълва цялата бяла зала, изпълва вас, вие се усещате в хармония, баланс, мир и усещате как тази енергия слиза надолу по цялата сграда и изпълва всички етажи. Усетете това блаженство и благодарете на тази безусловна любов за това, което е, и за баланса и хармонията, който ви дава. А сега е време бавно да се насочите към асансьора обратно. Благодарете на божествените енергии. Влезте в асансьора и натиснете копчето за надолу. И този път, докато слиза асансьора, погледнете от дясната страна на стъклената сграда и вижте как хората са усмихнати, доволни. Усетете как комуникират заедно в радост, в хармония, в баланс. Усетете как се забавляват. Вижте как имат места, където прекарват времето си добре. Вижте как и техните деца се забавляват в специални стаи с аниматори, докато мама и тате
работят или вършат други неща, усетете хармонията и баланса в целия небостъргач стъклен с тази енергия в хармония и в баланс. Сега усетете как слизате на първи етаж, на асансьора се отваря, вие се обръщате и излизате от стъклената сграда. Благодарете на пазача в енергията на този ангел, който ви помогна. И бъдете готов за вашето тук и сега. Може да отворите очи и бавно да се върнете в настоящето. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Може да споделите за това, което се е случило, за тази медитативна практика. Това е практика, с която може да придобиете по-голяма увереност, да изчезнат тези страхове, тези илюзии, в които живееме, за да имаме повече вяра и повече любов в нещата, които с които се занимаваме в нашето ежедневие.